Той е авантюрист по душа и разказвач на вълнуващи истории по призвание. Георги Милков е роден във Видин през 1973 година. Завършва журналистика в Софийския университет. Още като студент започва работа във вестник 24 часа. По-късно става международен репортер, следящ дейността на българските външни министри. Отразявал е делото срещу българските медици в Либия, военните конфликти в Ирак и Афганистан, както и конфликтите в Западна Сахара и Корейския полуостров. Има знакови интервюта със световни лидери. И до днес Георги Милков е част от екипа на вестник 24 часа, а също е и главен редактор и автор на медийния проект Тренд. Той е дългогодишен военен кореспондент в Близкия изток и Африка. Пише на теми, свързани с тероризма, сигурността и международните отношения. Победител е в реалити формата Африка. Звездите сигурно са полудели през 2013 година. За неуморимия дух да бъде гражданин на света и да разказва необикновени истории за необикновени хора. Георги Милков. Сега. Сега аз няма да крия, че сме приятели. Няма от кого да го скрием. От години не може да го скрием. Той отразява Близки изток. Аз вчера споделих властелина на международното положение. Но не винаги е било така. В началото не е било така. Защото може ли да ми разкажеш за първият ти репортаж в рубриката Оживление в 24 часа? Добре. Това наистина беше много отдавна. Но как стигнах аз до Оживление? Защото аз започнах работа в 1994 година, която беше една възхитително интересна година. Тогава България стигна до полуфиналите в САЩ на световното. Нелсън Мандела стана първия чернокож президент на Южна Африка. Близки изток, Ясер Арафат, Ицхак Рабин и Шимон Перес получиха Нобелова награда за мир. Netscape Navigator беше измислен като браузър тогава, първия интернет. Netscape, само да. Стари хора сещат за това. Китай влезе в интернет, Русия излезе от Германия и това беше официалният край на студената война. Въобще това беше една възхитителна година и аз исках да пиша за всичко това по възможност на първа страница на 24 часа и отидох като стажант. И почнах всъщност в политически отдел. И тъй като, не знаеш, на стажантите им дават такива неща, дето никой не иска да занимава с тях. И на мен ми дадоха една партия Напред България. Напред България? На Иван Славков, батето. Легендарен. Батът. Да. Никога нищо не влезе като дописка от мен, написано за тази партия, а аз отразявах много внимателно. Защото той, по примера на Берлускони, който същата година с Форца Италия беше влязал в италианския парламент, смяташе, че има шанс да го направи. А партийни сбирки правеше ли? От сутрин до вечер, 24 часа, барове, дискотеки, ресторанти, понякога завършвахме в апартамента му на Левски до Батенберговия мавзолей. Много беше трудно да се отразява тази партия. Много трудно, то много информация. Но нито един ред не беше публикуван в 24. Много информация не може да се. Аз исках да си тръгвам понякога, защото аз бях на 20 години, но не издържах на темпото на тия императори на нощния живот. И казвам, той мразеше да се тръгва преди него от партийно събитие и казва: остани. Аз казвам: господин Славко, ще ме изпъдат от 24 часа, повече никой няма да ме вземе на работа. И той каза: ще спечелим изборите и аз ще направя министър на информацията тебе и ти ще имаш много работа. Разбира се, той не спечели изборите, а мен ме преместиха в отдел Оживление, защото очевидно... И коя беше първата статия? Светския живот беше по-мислодаващ от вътрешната политика. В отчаяно търсене на новини, защото отдел Оживление беше сериозен отдел, там последната страница на вестник. Чудя се какво да напиша, виждам един колокран с бънджи в Южния парк, връщам се в редакцията и написам Катето Евро, защото се бях запознал с нея. Ми беше приятелка, викам Катето Евро, ще скочи с бънджи, само че тя не знаеше. Но това беше време, в което истината беше важна, не можеха да се лъжат читателите. Аз се обадих на Катето Евро и казвам: Кате, написал съм, че ще скочи с бънджи. Би ли скочила, молите се, да не излезе, че лъжеме читателите. И тази жена самоотвержено отиде в Южния парк, качи се на бънджито и скочи с него. Истинска приятел. Да. Истинска приятел. Тогава безмерно я уважавам. До ден днешен. Когато започна войната в Афганистан през 2001 година, малко след 11 септември, ти дебютира във военна зона, пристигаш в Афганистан и след няколко дни изчезваш. Какво стана? Абе, не бяха няколко дни. Аз... Колко беше горе-долу? Еми, близо месец. Защото ние влязохме в Афганистан по тъмно,
мрак беше, с един железен сал през река Пянч, която разделя Таджикистан от Афганистан. Спахме на палатка и на другия ден аз, първото нещо, което видях на 17 октомври 2001 година, аз видях Афганистан. Това беше най-нещастното място на света, според мене. И аз разбрах колко неподготвен съм отишъл там. Това беше, едни хора живеят в землянки, пият от вода заедно с магаретата, ходят с калашници нагоре-надолу. Беше ад. И един месец ние така доста отразявахме войната, която за мен беше пълен хаос. Едни еднакво изглеждащи хора. Ето, с бради, с калашници, с РПГ-та. Кои са тези трима? Това е фланговата линия. До мен седи генерал Бабаджан, който командваше операцията срещу Кабул, защото в Кабул бяха талибаните тогава. Тия хора са от Северния съюз. Но като изключим него, който е в униформа, тия хора, нали, съгласи се, изглеждат като талибани. За мен беше много трудно разпознавам кои са добрите и кои са лошите, защото те изглеждаха и едните, и другите по този начин. А ние се придвижвахме в такава флуидна територия. Едното село подкрепя талибаните, другото подкрепя Северния съюз. Не знаеш кои са добрите и кои са лошите. Питам моя фиксер, моя шофьор, добре бе, как да ги различаваме? И той каза, ако стрелят по нас, са от лошите. Просто с този съвет, всъщност, така 20-30 дена изкарахме в Афганистан, свършихме парите. Батерията на сателитния ми телефон се изчерпа, защото аз бях достатъчно глупав да смятам, че там има електричество. Да. Ама аз не знаех. Предполагах много неща, но не и това. И в един момент тръгнахме да си ходим към място, на което казахте хеликоптер. Ние бяхме до Кабул вече. Да. Но войната не се развиваше така, както ние смятахме, защото аз смятах, че ще направя репортажа на живота си, влизайки с освободителната армия в Кабул. Обаче то се закучиха нещата и Кабул падна доста по-късно. Обаче ние свършихме парите и решихме, че ще си тръгваме. За 20 дена нищо не се е случило, освен едни хора се стрелят постоянно. Безумието и безмислието на всяка една война не е по план. Как стана така, че попадна в плен? Ами тръгнахме да търсим едно място, на което знаехме, че кацат хеликоптери на Северния съюз, които да ни прекарат до Северен Афганистан, но там през реката и обратно Таджикистан, Москва и България. И на това място всъщност попаднахме на едни хора, дето ни фанаха, ни затвориха в една къща. Искаха пари за да ни пуснат, но ние българите пари... Вече нямах. Не, да, да имаме да им дадем, ама нямах. Да. И така, затвориха ни в тая къща. Там имаше между другото и други журналисти затворени. Колко ви държах? Ами, след като ни затвориха, аз имах право да се обадя, за да поискам някакви пари. Да. И аз проведох само един много кратък разговор с София, в който казах, че са ни задържали в еди кое си село и че искат еди колко си пари откуп, за да ни пуснат и батерията угасна завинаги и това беше последното. И аз не знаех, чули ли са, не са ли чули. През това време всъщност се оказва. И ние седим в мазето на тази къща. 4 или 5 дена седяхме, докато изведнъж не дойде спасителна операция. Ама аз не знаех това. Ние не знаехме това. Дойдоха едни хора, които влязоха вътре с бради, с пушки. Кои са българите? Те викаха българ, българ на вратата, но французите, защото смятаха, че първо ще екзекутират българите, предвидливо казаха, ето ти са българите. Тия хора ни качиха на една джипка, закараха ни нагоре в планята в някаква къща, дадоха ни чиста вода и ябълки да ядем и това е първият ми спомен, в който сега си казах, че очевидно няма да ни екзекутират веднага, защото никой не пои и не храни хората, които ще застреля веднага. Дойде един човек и на руски каза, момчета, не се притеснявайте, ние сме приятели на българското правителство. И аз се почувствах изключително горд в този един момент, че моето правителство има приятели в този афгански кишлак. Това е много показателна история. За това, което се развива с кариерата ти, живота ти през следващите години. Аз искам една друга снимка да покажем на нашите зрители. Вече войната в Афганистан се задава на хоризонта. Годината е 2003-та. И ти заминаваш... Това е в Ирак. В Ирак, да. Аз какво казах? Афганистан. В Афганистан е започна 2001. Да. Задава с тази в Ирак през 2003. И ти заминаваш в този вид. С бояди се на коса. И лещи ли си? Виж какви жертви съм правил. Даже и тен си си. Какви жертви съм правил за професията. Да, и аутобронзанта имам. Тук вече малко ми се оправил, защото не можех да го нагодя и постоянно се мацах. Като се появи в този вид на летището, какво ти казаха твоите близки? Аз пътувах с моя приятел, колега, брат, мога да го нарека Гасан Насър, Бог да го прости. Бог да го прости. И жена му Рени, която беше дошла да го изпрати на летището, и двамата не ме познаха.
А, значи е проработил. Да, но защо се бладисах така? Защото това беше вече 2004-та. Значи аз бях ходил вече в Ирак, бях влязал с американците през Кувейт и така нататък. Но дойде 2004-та година, нещата пак се закучиха и в тази война. И вече бяха започнали да отвличат чужденци, особено руси, хора с бяла коса. И когато с Гасан се обадихме да си осигурим транспорта от Аман до Багдад, този джип трябваше да мине през Фалуджа, Рамади, Амбар. Триъгълника на смърта. Триъгълника на смърта. И нашия шофьор, който ни имахме доверие, защото го познавахме от времето на Садам още, той каза, не, стоя рус човек, няма да пътувам през Фалуджа и ние му обещахме да му платим три пъти повече и аз да не съм рус. И той беше много доволен, даже искаше да влезем в Фалуджа да дадем по един кебаб, защото нямаше. Но не го направихте. Е, не го направихте. Да. Африка. Искам и Рота, само да премине през Африка с Свазиленд. Аз не познавам друг човек, който е бил в... Е, не, има много хора, които са има. Били така ли? В Свазиленд. Да. Добре, а такива снимки имат? Мои приятели и Соломон Паси включително... Не, такива снимки няма. А такива снимки, аз за това говоря. Това, ако го пусне... Това е коренна жителка ли, извинявай? Това е коренна жителка, да, както си личи. А защо я гледаш в стомната? Защото гледам да не падне. Да, има такава опасност, близко сте. Мен ми изтекоха очите така или иначе, но това е млада, неомъжена жена. Те ходят така, по този начин. Не знам защо носеше това канче на главата си, но аз през цялото време смятах, че то ще падне и ще ми се строполи на главата. Но аз много обичам Африка и обичам да изучавам... местни обичаи, начина по който живеят местните хора и да кажем, че това е част от този опит да опозная местната култура. Какво си казахте? Няколко думи. С племето, не само с нея. Ясно, то снимката е колоритна. Тя се казваше Слингиле. Слингиле? Да, виж, още и помня името. Ми казахме си някакви такива думи, като Окулалана, което няма да казвам в ефир какво означава, защото ще загубим детската аудитория. Ебо. Което значи да. Да. Не е това, което в морфологията и фонетиката на Западните Балкани може да се подразбира, но така. Беше интересно. Беше интересно. Като цяло, животът ти и пътят ти до сега е много интересен. Да чуем Венелина Гочева, защото тя е свидетел на всичко това, а пък и заедно, вероятно, много турби сол сте изяли. 28 години. Да видим какво е да ти кажа. Георги Милков ме е карал да се продея като издател. Бесявал ме, изненадвал ме и ме е разсмивал. Когато работиш 28 години с един човек и по някой път се изкушаваш да разказваш не толкова симпатични неща, които са създали и надградили неговата харизма през всичките тези години, защото той има харизма и това често го е спасявал от моя гняв. Спомням си, когато реших да го изведа от отдел оживление и да го вкарам в отдел политика, може би тогава обърках неговия живот. Работеха все още лифтовете на Витоша. Аз като един нормален човек в неделя реших да се кача на Витоша. И в това време се развалиха. И аз, висяйки на няколко метра над земята, Жоро се обади от... мисля, че беше от Афганистан, от ареста от Афганистан, за да ме уведоми, че е арестуван. Аз първоначално се вбесих, защото не знаех, че той въобще е там. След което сигурно много комично съм изглеждала отстрани. Започнах да говоря с президента, премиера, външния министър, да се опитаме да спасим. Той беше заедно с колеги от конкурентни медии. Аз, знаете ли, нямам време да проследявам неговите извънкласни форуми, както наричам, които го държат извън редакцията. Той има микс от интереси. Той говори някакси с финея, с лекота, всичко ми се струва много така, много забавно, много весело. Всъщност, прави го като добър човек, който сякаш не иска да мрази и не мрази никога. Си представете, че с думите да боравиш е страхотно качество. Той борави страхотно, невероятно с тях, но той не удиря никого с тях. В България това днес е страхотно дефицитно качество. Много хубаво, което каза Венелина. Той не удря никого с тях. Трябва да съм най-големия неблагодарник на света, за да не оценя, че всъщност дължа всичко на тази жена, защото тя за тия 28 години, освен всичко друго, ми е дала свобода,
възможност, кръгозор да правя каквото харесвам, което е доста голям дефицит, пък и капитал от моя гледна точка. Така че аз истински оценявам това, което тя е направила за мен и наистина и дължа много. Има много въпроси. Дали пишеш книга най-после? Какъв е твой отговор? Ние си говорим за това периодично и аз те питам. Няма минат 5 години и те попитам. Та, дойде ли времето вече? Ами дошло е до година. Ето. До година? До година е след няколко месеца. Март месец, може би, защото ставам на 50. И това е хубав повод. Та, ето, имаме новина. Най-накрая за всички, които се интересуват от това. Какви истории ще включиш? Всевъзможни. От всякъде? От всякъде, да. По-скоро неща, които съм писал. Някои хората са ги чели във Фейсбук под една форма, ще бъдат дообогатени. Други никога не са ги виждали. Трети са били публикувани в преди дигиталната ера на хартия. Ето го, Индиана Джонс, първи референдум на Садаме това, нали? 95-та година, да, това е... виж колко съм любопитен. Това е първият референдум на Садам Хюсеин, където се гласуваше по много странен начин. Хората с от бюлетини, тук нямаше тайна стаичка, пускаха по средата на урната и после тук около урната едно хоро се въртеше и се фащаха на урната, след като са гласували за Садам Хюсеин. Това беше наистина доста впечатляващ начин да се провеждат избори. И накрая 90 и колко процента? На този референдум 99 и 98, на следващия, след 7 години, на който бяхме заедно с Гасан, пак го споменавам, тогава 100%. Президентът Садам Хюсеин беше избран с 100%. Всичките 11 милиона и половина регистрирани иракски граждани в този ден бяха гласували за президента. И това беше наистина доста също много интересна история. Какво научи за себе си през всичките тези години? Че съм прекалено любопитен. Толкова любопитен, че бих могъл да прекрача всяка зона на комфорт, да забравя малко чувството си за самосъхранение, да се поставя в ситуация, в която после аз или някой друг трябва да ме спасява, но да, че съм приключенец по душа и че светът е толкова прекрасно и интересно място, че ако седиш вкъщи само и гледаш в една точка и се чудиш кого да напсуваш, вероятно си провалил целия живот. Ако излезеш от вратата навън, със сигурност ще намериш възможност да си кажеш, Боже, колко хубав живот. А това ти дава и друг поглед към България, нали? Виждаш и с други очи. Като една наистина прекрасна страна. България е най-прекрасната страна. Че България е най-прекрасната страна. Mm-hmm. Наистина. Любимата ти българска дума? Аз обичам български език и най-вече тежестта, смисловата тежест на някои от думите. Защото има най-различни. Примерно има думи като хрантутя. Чудесна, благозвучна дума. Но, да, тук, примерно, смисловото значение всякакси с хриптене процърцорва между съгласните звуци. Да. Обаче има и такива думи, които значението се излива като пълноводна река. И това е въжделение. Въжделение. Да. Една от най-любимите думи в български език. Въжделение. Беше и много приятно, Жоро. Благодаря ти за това гостуване. Бъди много здрав и очакваме март 2023, дами и господа. Така завършват и 120-те минути в програмата на BTV и следват новините с Виктория Петрова и Оксел Кадриев, а ние да сме живи и здрави ще се видим точно след 7 дни.